Така, имаме ли вече следващ зрител? Ало? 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 Здравей. Ало. Да, здрасти, кой се обажа? Здрасти, Емилта казвам от Велико Търново. Емо, и ти си от Велико Търново. И ти ли си добре с японския? Да, ние сме колеги с приятели, много добре с испански и така. Верно ли? Ама вие заедно ли в момента? Заедно сме, да, и гледаме в момента. Супер. Какво да им кажа на японски? Ами, какво да им кажа на японски? Вика, че вече го изабрал. Не бъдкам. Аз какво да им кажа? Кажи нещо на японски. Еми, аз не знам японски. Комбала. Това го знам. Това е от малък. Добре. Супер, приятели. Да видим сега пъзъла. Комбала. Да. Не пъзела, играта. Машинариум. Помогнете на Джоузеф, значи, приятели. Зад вас има нещо. Искам да съхните на него, да видим какво. Някаква ръчка, която дърпаме нагоре. Да. И тя пада надолу. Без резултат. Я да влезем вътре. Къде е вътре? В стаята, която бяхме. Обратно. Добре? Да. Хоп. Влезем да не изпамам нещо, ама при това дръпнете ръчката, извинявам се. Тя се връща обратно. Разбираш ли, виж ли? Хоп, нагоре. Не можем да оставим нагоре. Да вдигнат. Сферите започнаха да стават златни вече, колеги. Браво. Почнаха да си идват нещата на място. Може ли да влезем вътре и да тръпнете върху Слънчо гледа? Какво да направим с Слънчо гледа обаче? Не чух. Да тръпнете върху него, да видим да не се е появило нещо от тази машина. Ако искаш... В смисъл, какво да направим с Слънчо гледа? Искаш да го... Кажи, не те разбрах. Ами кое... Отгоре, дето е... Фуният. Да го сложим в машината. Добре. Готова работата. Така. И? Я сега да дръпнем ръчката. Нищо не стана на пръв поглед, но само на пръв поглед. Ами, може ли пак да влезем вътре? Може би, да. Може би изисква някаква процедура. Сложихме слънчогледа, но... И аз сега върху него тръкнете да видим. Може да даде нещо. Няма него... не сме го пролили. Има още семки, добре. Да ходим да ги сипем и тях, а? Да, пак варете да ги сипите. Още слънчогледово семе. Хоп! Мисля, че трябва да се активира нещо. И сипваме горе в унията. Да. Така. И сега пак ръчката. Да. Пак дърпаме. Прави ми впечатление, че когато я движим нагоре-надолу и ръцете му остават там. Тоест... Да. Тоест, дали не се изисква и нещо друго. Аз като, доколкото виждам тук от тръбата долу, нищо не изтече. Ами да, я там стъкнете на тръбата долу. Вдигаме мене, Джозеф. Нещо не му се връзва цялата работа. Ами добре, да отим при... отдолу маслёнката, която е отгоре, да я оставите долу. Добре. Тук има логика. Сега ще видим обаче. Няма активност тук долу. Не можем да я поставим. Момент само да видим да слезем додолу първо. Да. Може би, когато доближим мястото, ще ни позволи. Може.
Чудесно. Това вече е друго. И сега какво, приятелю? И сега да дръпнем да видим ръчката, какво ще стане. Няма слънчоглед, май. Ами да, може пак да влезете до вътре да заредите. Мисля, че можем да го... Нагоре-надолу, така, с бързи движения. Можем да го движим. Ето още обаче слънчоглед, което е хубаво. Да. И сипваме отгоре. Така. Сега дърпаме. Ето готово. Нещо излезе. Я да видим какво капе. Олиото капе, да. Така. Дали ми е нужно още? Още искаш? Ами, не знам, може да го вземете смисъл по тъкнито на него. Абсолютно. Така. И сега да отидем при този големия, който е горе. И смело напред. Така, смело напред, добре, да видим. Развалила му се играчката, по-скоро... Я смажете с олиото, да видим дали. Доста тъжен той. Какво според теб ни каза с тази картинка? Иска да не я даде. Я пак? Иска да не я даде. Сега ще видиш. Езика на машините не е толкова труден. Ето, показва ни го под формата на картинка. Батерия. Къде може да е? Може ли да се върнем вътре? Да видим дали ще се активира нещо. Този лазер, който е... Може ли да го бутнем до банка, не. Или? Няма да може. Не. Кое може да е под формата на батерия? Я пак да се върнем при работа. Добре. Оглеждай, може би има тук и други неща, които все още не сме, на които все още не сме обърнали внимание. Там от дясно, какво има от негово дясно? Негово дясно? Да. Негово дясно... Опа! Да. Върнете там, да. Ето, по една тръба се спуснахме. Да, чудесно. И можем да слезем отдолу-долу на стълбичката. Да. Тук, откъдето дойдохме сега... по-рано, за да припомня... На да, нагоре, значи са... трябва да продължим. Угу. Сега на оня, който е долу, трябва да му дадете олиото. Олиото, да. Той... А, да. Ти помниш, това е много яко. А, така. Той искаше. Така. Това беше една подсказка от страна на играта. Така, и какво ни дава той? Сега ще видим. Нещо. Стана най-сетне от
инвалидната количка, разтяга се. И да. Какво получихме в замяна? Получихме... Какво е това? Ми... Прилича на билет нещо. Не е батерията, която очаквахме. Да, еми, добре. Я долу има нещо също да го вземеш. Като въже нещо точно до него. Да. Това е като такава лента въженце, не точно. Лейниард да. На английски. На... Не знам как. Връщаме, може да продължим нагоре. Лента, да. Нагоре, добре, много добре. Да. Напредваме с играта. Чудесно. И там от дясно веднага, преди входа, в дясно има нещо. Може ли да... Да. На него? Ето това да. Беше машината, автомата за батерии, който да. Искаше монета. Да. Обаче ние нямаме монета. Къде може да намерим? Това предстои да разберем със следващия зрител. Страхотна игра. Winners at Next TV. Днес наградите валят като из ведро. Така че пиши там на мейла, ние ще ти изпратим хубава награда през седмицата, окей? Добре, благодаря ви. Благодаря ти много за това обаждане. Чао за сега. Да, и предишният зрител, чийто разговор прекъсна, също може да пише на нашия имейл адрес. Така, време за още игра, нали така?